стана много така моя тема и в тази връзка бих искала да си поговорим по темата с дигитализацията на съдебните процеси и като цяло дигитализацията, която така или иначе е част от нашето ежедневие, от нашия живот. Това, което ми прави впечатление напоследък и всъщност така исках да чуя вашето мнение, за да разбера дали само аз мисля в тази посока или имам и други хора и последователи, които разсъждават като мен. Как ви се струва? Много по-лесно ли ви е, когато нещата се случват онлайн, когато всъщност не е необходимо да излизате буквално от комфорта на дома си и нещата могат да се случат дигитално, естествено чрез някакви инструменти за сигурност, като електронните подписи, автентикация или други такива подобни инструменти, които, разбира се, трябва да гарантират правната сигурност и не само. Задавам този въпрос, защото напоследък много често ми се случва да водя комуникация с множество държавни органи и оставам с впечатление, че всички те, колкото и да се работи така централно от страна на Европейския съюз и на държавата като цяло за оптимизация, дигитализация, електронизация и всички тези прекрасни така термини и думи, които звучат толкова гръмко, то като цяло обществото и още по-малко държавните служители изобщо не са готови за такова нещо и те постоянно побутват, даже понякога буквално спират такива процеси. Няколко пъти в последните дни ми се наложи да обяснявам защо не искам да отида на дадено място на хартия, да нося документи, да получавам документи на хартия и така нататък. Просто наистина вярвам, че в това е бъдещето и за мен ще бъде много ценно да ми оставите вашата обратна връзка в коментар под това видео. За или против сте електронизацията, дигитализацията и като цяло електронните процеси и процедури. Благодаря ви!